спечели купата, сте един от хората, които казва няколко думи. Да спазваме малко социална дистанция. Аз ви чувам. Да, вие все пак сте човек, който го изкара това, но какви мисли ви вълнуват в момента при девета поредна шампионска титула при наличието на Левски и ЦСКА в един шампионат? Ами, какви мисли? Почваме да мислиме за следващия месец, за евротурнири, за началото на новото първенство. Нормално. Говориме си за селекция, за играта на отбора. Два дена съм тук в Разград и имах доста разговори с ръководството и с треньора. Знам, че когато си спечелил 9 купи, всичките сте ценни, но коя може да, така, да подредите като най-ценна, която ви е зарадвала най-много? Вероятно първата или? Ами всяка година емоциите са различни. Знаете, имало е моменти, когато сме печелили в последния матч. Имало е такива години и то не една. До последния момент е имало интрига. Тази година интригата не можа да бъде до края, но пък от друга страна минахме през едно сериозно препятствие с пандемията, с карантината, с невъзможността отборите да играят дълго време. И съм щастлив, че всички и вие и ние сме отново на стадиона и публиката. И да се надявам, че ще се върнем в нормалния живот и ще се радваме на футбола. И като спечелихте 9 поредни шампионски титли и създадохте ли династия? Ами не знам, вие ще кажете дали сме създали династия. Нашата цел не е била да създаваме династия. Нашата цел винаги е била, както виждате, да играеме красиво, да имаме добри футболисти, да играеме красив футбол, не да ритаме напред топката просто. И това ни е било амбицията и да, ако можем, да подобряваме. Вярвате ли, като вдигнахте първата шампионска титла, че ще последват още 8? Не съм си го поставил за цел всяка година да печелиме. Първият приоритет ни е била нашата игра, качеството на състава и нещата се получават. Шампионска лига ли е сега целта пред Горец? Сега ни е приоритет. Сега ни е приоритет. Дай Боже да успеем в тая ситуация, която виждате е доста сложна, да се преборим. Доволен ли сте от работата на Павел Върба? Моля? Доволен ли сте от работата на Павел Върба? Аз нямам така преки наблюдения. Това, което виждам, ми харесва. Смисъл, наблюдавам и тренировките, и нашите разговори, идеите му ми правят впечатление. И мисля, че е един опитен треньор, който ще помогне сега с подмладяването на отбора, защото все пак 9 години с едни и същи футболисти, които бяха гръбнака на този отбор, рано или късно ние се амортизираме и факт, че виждате, че и в днешния матч играха много момчета, които са на по 24-25 години. Доколко тази пандемия удари по бизнеса като цяло и отдалечи до някъде от отбора? Ами, пандемията при всички положения създава сериозни проблеми на бизнеса, но не ме е отдалечила от отбора. Хубавото е в днешно време, че има интернет, има телефони и общо взето не е проблем комуникацията. Този отбор в този му формат, какви цели му поставяте приоритета Шампионска лига? Как искате да изглежда? Защото ето Марселино си тръгва, има промени, нови играчи. Значи най-важното е, преди всякакви други приоритети, качеството на нашата игра да се запази. Бърза игра, комбинативен футбол, красиви комбинации, както днеска видяхте и в матча. И оттам нататък вече са приоритетите, шампионска титла и евротурнири. Проблемите на грандовете, така наречените в българския футбол, как се отразят на Лудогорец? Защото когато нямаш постоянен, сериозен съперник в шампионата, това оказа влияние на престанането в Европа. Вие го казахте. И аз съм на вашето мнение, че грандовете трябва да се стабилизират. Отсъдихте ли това собственик на Левски, който дойде тук да гледа матч с вас? Говорихте ли си по тази тема? Развият ли се на отборите? По-голяма ли? Имахме среща и говорихме и разменихме някои идеи, включително и аз им казах някои идеи, кое би било полезно за стабилизирането на Левски. Смятате ли, че Левски има шанс да излезе от тази много сериозна дупка, от това, което разговаряте с Сираков? Всичко зависи от техните фенове. Аз го казах. Ако раздадат, както казват, че имат милиони привърженици, ако раздадат милион на членски карти, по 10 лева са 10 милиона лева.
Аз не мисля, че един привърженик на даден клуб е проблем годишно да плаща 10 лева. А пък по-богатите привърженици могат да им осигурят още доста пари. Има ли сближаване по въпроса с телевизионните права, тъй като от Левски заплашиха, че ще се отделят, могат да преговарят отделно? Ние даваме най-голямата сума и то не за първа година. И тая сума как ще си отделят клубовете, аз нямам претенции. Ако някой е готов да дава по-голяма сума, е добре дошъл. Аз смятам, че нова телевизия не само, че подкрепя българското кино, но подкрепя и българския спорт с такава сериозна сума. Защото сумите, които се дават в съседни нам държави, Сърбия, Хърватско, Македония и така нататък, са символични спрямо това, което даваме ние. А имайте причиняме огромни разходи по самото производство. Кой мисли, че ги плаща тия ПТС, командировъчни, оператори, 20 някои човека има в момента на стадиона. Репортери, студия. Значи, ако ние даваме 6 милиона и половина за самите права на клубовете, ние даваме някъде около 5 милиона за самото производство през годината, за да може да излъчваме всеки един матч, независимо какъв е зрителски интерес. Така че, ако някой иска да дава повече, нямам нищо против, тъй дойде да заповяда. Но как ще си ги разпределят клубовете да не ме набъркат в тази работа? От вашия опит, доколко е реално един клуб сам да си менежира телевизионните права? Възможно ли е? Невъзможно, това никъде го няма. Това са фантасмагории. Насякъде, ето ние купихме английското първенство. Преговаряме за едно друго голямо първенство и това заговоря за от до година. Защото винаги първенствата се договарят поне една година по-рано. Никой не го прави в последния момент. И насякъде се продават от федерациите. Няма да обобщим кой е най-хуб. Не клуб по клуб. Ти представете ли си, почваме сега, преговаряме с Реал Мадрид, с Барселона, с Атлетико Билбао. Къде го има това нещо? Кой е най-хубавият ви момент като собственик на Лудогорец от тази ера през последните 9 години и за кой момент съжалявате? Естествено, най-хубавите моменти са били когато измъчено сме ставали шампиони в последния кръг. Най-хубавите моменти са били когато сме играли в евротурнирите и сме постигали знаменити победи срещу сериозни клубове. Така че това са хубавите моменти, които ги помня. И често гледам и колегите от ръководство. Сега по времето на пандемията всички сме гледали стари мачове вкъщи. Това, което се случва всичко в държавата, притеснява ли ви, че може да се отрази на футбола, на вас пряко въобще? То се отразява. Така че няма как да не се отразява. Когато икономиката не е добре, ще е още по-зле за футбола. Това ще се отрази ли на селекцията на Лудогорец като параметри, може би финансови? Да, със сигурност. Ние намалихме с близо 50% бюджета. И също така намаляме и парите за селекция. Няколко думи за Марселиньо, може би най-голямата легенда на отбора в последните 9 години, част от всички шампионски титли. Защо се стигна до тази раздяла и съжалявам? Вижте, Марселиньо става на 36 години. В същото време има финансови претенции, които клуба, при положение, че урязва бюджета, не може да удовлетвори. И също така и ръководството прецени, че е крайно време да се даде път на по-млади футболисти, защото иначе няма да как да си подобриме нивото. Какво е от работата на школата и ще виждаме ли все повече български играчи, млади продукти на Лудогорец? Аз съм доволен, наблюдавах и някои мачове на юношите. Тая година ще имаме и Лудогорец 3, който ще играе в В група. Това са деца 8 до 18 години. Така че това показва, че те имат класа да играят при мъжете. Размаха на вашите амбиции, желания и мечи до къде стига? Ако говорим за Лудогорец, мечтата ми е да обновим отбора, имаме нови футболисти, да започнат да играят по-редовно, да показваме хубав футбол и оттам нататък аз смятам, че ще постигаме и добри резултати. Естествено, мечтата е евротурнирите.